Тази красива геймърска машина в кутия тип аквариум струва само 1920 лева. Защо казвам само ли? Нека да ви кажа какво има в нея. Дъното е MSI A520M Pro. Процесорът е AMD Ryzen 5600X. Паметта е Kingston Fury Beast бяла 32 2x16 на 3200 МГц. Дискът е Silicon Power A60 1 TB NVMe. Видеокартата е Asus Dual RTX 4060 бяла с 8 ГБ памет. Захранването е гигабайт 650 W Gold. Охлаждането е Arctic Liquid Freezer 3, новото поколение, 240 мм. И кутията е този аквариум Zalman P30 в бяло. Доста красиво се получи цялата конфигурация. Ако ви допада, ако искате да я поръчате или имате въпроси, пишете ни на лично съобщение или посетете нашия уебсайт и онлайн магазин pimpmypc.tech.